Мирославов е непокрит в наказателното поле. Чудесен финт на Мирославов. Резултатът е 1-0 за Шумен. Минутата е 6-та от първото полувреме. При първата по-сериозна атака Мирославов отбеляза първия гол в този двубой и още веднъж две минути по-късно капитанът Димитър Захариев е за топката за изпълнение на пряк свободен удар. Засилва се Захариев. Удар и резултатът в 10-та минута вече е 2-0 в полза на Шумен и така, който си го може. Капитанът Захариев показа, че го може и още веднъж да се насладим на това чудесно изпълнение от страна на шуменският капитан. Това центриране Венков остава непокрит и покачва преднината на своят отбор на 3-0. Две минути преди края на първото полувреме Мирославов получи една много чудесна топка. Мирославов напредна, видяхте как с лекота преодоля защитника. Тук имаше игра с ръка. Главният арбитър Кирил Василев посочи моментално бялата точка за изпълнение на 11 метров наказателен удар. За топката застава шуменският вратар Рангелов. На вратата е неговият колега Кен Лешев. Scarring darker steel. Yes, you'll be there when I'm gone. Yes, you'll be there when I'm gone. It sure she'll be there for even till. На игра на шуменският нападател, който намери Красимир Георгиев, който в 87-та минута оформи и крайният резултат в тази среща. 5-1 за Шумен. Now I see the sun.